казва. Виждам те, гледам те, с теб играя, а сега ако искаш заповядай да направим влакчето. Айде сега, виждам те, гледам те, дай ръчичка. Виждам те, гледам те, с теб играя, а сега. Айде Марти, с нея играеш. Чудиш малко ме скучва. Ами, защото не я знаеш. Не. Ако искаш, заповядай да направим влакчето и всички се хващаме.